Добра среща, скъпи приятели! В този епизод на предаването ще станете свидетели на премиерното излъчване на обзорния ни филм за 26-тия Старопланински събор Балканфолк, 13-то издание на Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 8-та Световна купа по фолклор Велико Търново 2023-та. Тук трябва да уточня, че и тази година Световната купа по фолклор се проведе и в присъствен, и в онлайн формат. От 11 до 15 май на сцената в Летния театър на Старопрестолния град изява имаха над 150 фолклорни състава и индивидуални изпълнители от България, Молдова и далечна Малайзия. Събитията се проведоха с финансовата и логистичната подкрепа на община Велико Търново и в рамките на музикални празници Еврофолк, които, знаете, се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, партньор на ЮНЕСКО по Конвенцията за нематериално културно наследство. Специално за вас, нашите зрители, подготвихме ето този 60-минутен обзорен филм. Приятно гледане! От 11 до 15 май 2023 година историческата и духовна столица на България, Велико Търново, беше домакин на 26-тия Старопланински събор Балканфолк и провежданите едновременно с него 13-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 8-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2023 година. Участие в престижните музикални форуми взеха над 150 фолклорни състава от България, Молдова и Малайзия. В дните на музикалните събития беше проведена и онлайн версия на Световната купа по фолклор Велико Търново, в която участваха представители на България, Русия, Литва, Унгария, Малайзия, Тайланд и Монголия. И тази година събитията се реализираха в рамките на музикални празници Еврофолк и под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, акредитирана организация с консултативни отношения към Междуправителствения комитет на Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО и с финансовата и логистична подкрепа на община Велико Търново. 26-тият Старопланински събор Балканфолк беше включен и в официалните чествания по случай 20-та годишнина от приемането на Конвенцията на ЮНЕСКО за опазване на нематериалното културно наследство на човечеството. По повод годишнината от приемането на Конвенция 2003, през трите фестивални дни изпълнители и публика имаха възможност да разгледат изложбата на Регионален център 2 София ЮНЕСКО, озаглавена «Пътешествие из живите традиции. Нематериалното културно наследство на Югоизточна Европа». Музикалните програми се проведоха на сцената на Летния театър в Велико Търново с участието на близо 1600 певци, танцори и музиканти от всички възрасти. Заснетият над 30 часа видеоматериал беше излъчен наживо от екипа на Еврофолк ТВ, основен медиен партньор на музикални празници Еврофолк. Ето какво споделиха пред репортерската камера някои от участниците. Добре сте ни дошли. Добре заварили. Ние благодарим за топлото посрещане. Всяка година фестивала е на много високо ниво. Благодарим на журито за високата оценка и се радваме, че всеки път можем да ви зарадваме с нещо ново. Аз съм щастлива, че има много млади хора вече в ансамбъла, защото това е силата. Да предаваме на поколенията, поне аз така мисля. 26-та поредна година фолклорен ансамбъл Горнополска песен присъства на Старопланински събор Велико Търново и винаги оставаме много приятно изненадани с много повишени емоции. Здравейте, добра среща отново във Велико Търново. Зачестиха участията ви на тази сцена. Добре сте ни дошли.
Здравейте, благодарим, радваме се, че отново сме заедно и отново се виждаме. Какво ви върна тук тази година? Ами, първо, ние обичаме много вашия град. Обичаме това, че ни посрещат много мило, много любезно. Децата с удоволствие пристигат и разглеждат всички забележителности. Много е мила публиката, всичко е много добре организирано и за нас един истински празник. Днес вие поведохте програмата, така да кажа. Бяхте първи на сцената. Какво почувствахте отново да сте тук? Тръпката си е тръпка и едно вълнуващо преживяване на самия фестивал. Това е което, нали, от първи впечатление мога да кажа. И другото, което ще кажа, нали, видях и доколкото така обърнах внимание, в самото начало видях и нови колеги, които се явиха тая година, даже се запознахме с някои от тях и така караме. Идвате от над 300 км. Да. Какво ви води тук? Ми води ни уважението към песента, към автентичния фолклор. Нашите песни са характерни за живота на хората, които са живяли, как са живяли, как са посрещали, как са съхранявали старото. Да сте живи и здрави, пожелавам на журито още дълги години да посрещне и да изпраща гости. Ние сме танцов състав за играй от Народно читалище Градище 1907 град Своге. От 10 години танцуваме заедно. Как успявате да постигнете това ниво, това качество на представяне? Ами като самодейци и като колектив от самодейна група, непрофесионална. Много труд, много репетиции, много труд и много любов към танците. Education Malaysia, when we get the offer from the Education Ministry, it was offered to the state of Selangor. That's why ние представяме Министерството на образованието в Малайзия. Получихме поканата от Министерството на образованието на щата Селангор. Затова сме под егидата на отдел образование на щат Селангор, когато Министерството ни предложи това пътуване. Групата от район Гомбак прие веднага тази възможност и се зае да изпълни програмата. Затова носим името Културна група Гомбак. Всички заедно сме общо 42 души. И когато групата се сформира, ние не се познавахме помежду си. Събрахме се на среща, сформирахме групата и започнахме репетиции, тренирахме по-често, преди да дойдем в Велико Търново. Така подготвихме всичко. Хореографията на групата, костюмите и всичко останало. Имахме доста критични моменти, преди да успеем да направим всичко така, както го планирахме. Разбира се, Министерството на образованието в Малайзия подкрепи това пътуване. Ние и всички преподаватели представяме Министерството и работихме усърдно, за да дойдем тук и да представим успешно програмата си. Нека да припомним, от коя година датират участията ви в Старопланински събор Балкан Фолк? Първият път участвахме 2015 година. Ето на тук сме, направихме едно добро участие. Взехме участие в дефилето, заснехме видеоклип, който ни е награда от световния шампионат по фолклор в Поморие и Несебър по-миналата година. Доволни сме от участието си, навсякъде добре посрещнати и приети. Последно се видяхме 2018 година. Също с тези момичета присъствахме на вашия формат, обаче те бяха доста по-малки. Сега вече са млади дами. Много е емоционално, много интересни състави има. Много сме впечатлени от организацията и от цялия формат, защото много добре е подготвено всичко. И ние идваме с голямо желание, за да участваме и да се представим добре. Доволни ли сте, деца? Да! Много сме щастливи, много. Децата са много развълнувани. Как успявате да ги обединявате тези деца и така силно да обикнат фолклора, виждаме ги разплакани. Да, развълнувани, разплакани. Единственият начин е да предадеш обичта към фолклора, ако я имаш. А те танцуват от малки, обичат да танцуват, обичат и да пеят. И резултатите са на лице. В регламентите на фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк е заложен състезателният елемент, като стимул за високо качество на представените репертуари.
Тази година сценичните изпълнения на участниците бяха оценявани от жури в състав. Маестро Георги Янков, музикален специалист. Господин Валентин Халваджиев, хореограф. И госпожа Марияна Нуцова, етнолог. Състава на арбитражната комисия включваше професор Владимир Пенчев, директор на Института по етнология и фолклористика с етнографски музей към Българската академия на науките. Доцент доктор Валентина Ганева-Райчева, член на експертния съвет по нематериално културно наследство към ИФМ при БАН. И доцент доктор Вихра Баева, научен секретар на ИФМ към БАН. Официалното откриване на трите музикални събития се проведе на 12 май в присъствието на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и председател на Старопланински събор Балканфолк, господин Георги Чукуров, главен експерт, дирекция култура, туризъм и международни дейности в община Велико Търново, професор Владимир Пенчев, журиращата комисия, участници и гости. Официалното откриване уважи с присъствието си и негово превъзходителство Анатол Чебук, извънреден и пълномощен посланник на Република Молдова в България. Когато повече от четвърт век едни хора полагат усилия, за да провеждат това специално събитие и то да става все по-хубаво и по-голямо, можем да се преклоним пред техните усилия, труд, постоянство. Ние винаги от община Велико Търново подкрепяме хубави, смислени, стойностни събития, които се организират на територията на община Велико Търново. Позволете ми да поднеса поздравителен адрес от господин Даниел Панов, кмет на община Велико Търново, до организаторите на Балкан Фолк. Уважаеми господин Николов, приемете моите лични, както и на всички граждани на община Велико Търново, най-искрени и сърдечни поздравления във връзка с откриване на 26-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. През тези 26 години съборът, българският национален шампионат по фолклор и световната купа по фолклор се превърнаха в органична част не само от културния календар, но и от културния живот на град Велико Търново. Пожелавам здраве и много енергия, за да успявате да посрещате всички предизвикателства и да продължавате да създавате едно красиво, авторитетно, зрелищно и престижно културно събитие. На добър час на 26-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Уважаеми дами и господа, радвам се, че сте тук. Радвам се, че съм сред вас, заедно с моите колеги. Струва ми се, че това, което видяхме днес и което със сигурност ще виждаме и в следващите дни, на тази сцена да застават от представители на клубовете на пенсионерите до ей такива фарфалачета, съвсем манички, е много показателно, че всички ние продължаваме да носим фолклора в сърцата си. И искам да вярвам, че така ще остане и за бъдеще. Бъдете живи и здрави, успех на всички участници! Скъпи участници и зрители, 26 години не са малко, и през тези 26 години Старопланински събор Балкан Фолк се провежда само защото всички тези участници всяка година присъстват. Хиляди родолюбиви българи всяка година идват във Велико Търново. За тези 26 години повече от 140 000 българи са участвали на сцените на Старопланински събор Балкан Фолк. Повече от 100 чуждестранни групи от 30 държави от 5 континента. Тази година честваме 20 години от подписването на Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство. Това е един преломен акт в международната общност, защото обединява усилията на държавните институции, на неправителствените организации, на научната общност и на вас, на носителите на културното наследство. Ние
С удоволствие честваме тази 20 годишнина, защото това е един добър знак в очите на нашите деца. Вие знаете, бъдещето гледа през очите на децата. И тук е мястото, където искам да припомня една любима фраза на основателя на Старопланински събор Балкан Фолк, Илиян Николов. Тя е изписана на неговия паметник, който през 2016 година директора, генералният директор на ЮНЕСКО Ирина Бокова откри лично. И тя е именно: зад нас е паметта на предците ни, а пред нас са очите на децата ни. И така, официално откривам 26-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 13-то издание на Национален шампионат по фолклор Еврфолк и 8-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 23-та. Да ви се честити, успех на всички и да сте живи и здрави! Официалното откриване даде старта на поредица от фолклорни изпълнения, с които участниците зарадваха великотърновската публика и телевизионните зрители. 26-тият Старопланински събор Балкан Фолк ще остане в фестивалната история на музикални празници Еврофолк и с богатата си съпътстваща програма. На 13 май господин Калоян Николов, заедно с членове на журиращата и арбитражната комисии, художествени ръководители и представители на гостуващите чуждестранни и български състави, присъстваха на официална среща в община Велико Търново с госпожа Теодора Станчева, главен експерт, дирекция култура, туризъм и международни дейности. Срещата премина в приятелска атмосфера и гостите разказаха за родните си места и дейността на съставите си. Специална част от събитието беше и размяната на подаръци, след което срещата завърши с обща снимка за спомен. В същия ден повече от 400 участници от всички възрасти се включиха и в дефиле парад, чието начало беше поставено с кратка програма на съставите пред паметник Майка България във Велико Търново.
След краткото представяне на колективите, дефилето премина през парк Марно поле и завърши в летния театър на Велико Търново. Акцент в съпътстващата програма на Старопланински събор Балкан Фолк беше и едно от традиционните вече събития – поднасене на цветя пред паметника на Илиян Николов, вдъхновител и създател на Старопланински събор Балкан Фолк и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. В събитието участваха български и чуждестранни колективи. Част от фестивалната програма беше и една от най-големите атракции на града домакин. Аудиовизуалният спектакъл Царевград Търнов «Звук и светлина», който беше излъчен в две вечери като специален подарък от община Велико Търново за участниците и гостите на Старопланински събор Балкан Фолк. През дните на фестивала участниците от Молдова и Малайзия имаха възможност да посетят и мултимедийния посетителски център Царевград Търнов, популярен като музей на восъчните фигури, в който е представен живота на различните социални слоеве в средновековното българско общество. В културната програма на гостуващите състави беше включена и разходка из средновековната крепост Царевец, един от историческите и архитектурни символи на Търновград. Регламентът на музикалните форуми от музикални празници Еврофолк е базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. Едно от най-високите отличия на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк е номинацията за голямата награда Гран При Златен Орфей, което осигурява участие на номинираните състави и в крайното класиране за трето, второ и първо място на шампионата. Среща във Велико Търново. Честитя ви всички награди, които получихте и от трите фолклорни форума.
и ви уверявам, че те са заслужени. Как се чувствате, когато в ръцете ви е тази награда Златен Орфей? Много сме щастливи след толкова пъти сме идвали, нали, на Велико Търново, на Слънчев бряг, на Китен, на Царово, навсякъде сме били и сме много доволни от днескашната награда. И както виждате, носиите са от раклата на баба. На времето сме били Черпанско, сега сме Димитровград, Хасково. Нашето село е предошло от Кукуш, от град Кукуш сме предошли македонско. И заради това повече червения цвят надделява, както виждате в нашите носи. Така също жамки, чамадани, поясти за мъжете, всичко ни е в вишново червен цвят. Ми в 907 година вече с указ на Фердинанд, тогава вече става Странско, до тогава било село Горбечето. Какво представихте на сцената? На сцената се представихме с песни, с обичая замески, който е характерен за сватбата, когато започва в Странско, още в четвъртък. И замеските се носят на кумове, на бобалъци. От мъжка страна се месят 4 замески, от женска страна само една, която се носи само при свъкървата. Изпълнявахте и песни по време на обичая, а и преди него. Какви са тези песни? Това са наши песни, стар автентичен фолклор. Ние в момента не пеем от радио и телевизия, пеем се нашия фолклор от нашите баби. Това, което сме запомнили, мога да кажа тази година, като ръководител 40 години вече имам стаж с тези хора. Нали, те се заменяват, едни се отиват, други остават. Но съм много благодарна, че без тях не съм за никъде. Много са послушни хората, доволна съм от тях. Кажете, колко песни имате съхранени от стари? Повече от 150. В моя запис има около 300. След дебюта ви през 2021 година в програмата на Световния шампионат по фолклор, ето ви тук, където премерихте сили в Националния шампионат по фолклор и Световната купа по фолклор. Отново се представихте отлично и точно както очаквахме. Честити награди! Много благодарим! Благодарим ви много! Щастливи сме от факта, че успяхме да дойдем отново на този фестивал. Много. Какво се крие зад тези награди? Много труд потене в залата и упоритост. Благодарни сме много на нашите възпитаници, че дадоха всичко от себе си и че с всяка година стават все по-добри. Разкажете ни за състава, кога го създадохте и каква е идеята? Състава е създаден от нашата хореографка Мирела. Състава е създаден през 2015 година в село Герман. Като стартирахме с една група с хорца за възрастни и една за деца. И така с течение на времето, с участията, решихме, че искаме да се изявяваме с танци, хореографии, лично създадени от мен. С времето се включи колегата Атанас Терзиев. И отворихме група за хореографии, където нашите, да, нашите любители на танци по тяхно лично желание решиха да се запишат и да взимаме участие с хореографии и танци, лично направени си от нас. Между другото си спомням, че на предния път, като участвахме, се изявихме с премиера на един танц, тук що създаде, ами днес се случи същото с още по-нов танц. Да. Благодаря ви много за това интервю. Поздравявам ви за успехите, които постигате и ви каня да участвате и на другите форуми от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Благодаря много.
добра среща отново във Велико Търново. Традиционни са участията на фаворит на великотърновска сцена. Ето, че и тази година се представихте достойно и заслужено взехте най-високите отличия. Как се чувствате сега? Много добре. За първ път ми се случва и се чувствам перфектно. Нека да обясним на зрителите, че вие сте ръководител от съвсем скоро, нали така? Да, от ноември месец. Кажете, от кого поехте състава и как работите сега? Състава го поех от Михаил Денев, предния ръководител. И той ми се довери, че ще се справя с състава. И то се пролича днеска. Какво представихте на сцената? Влашки танци и шопски танци. Кои са авторите? На влашкия съм аз, на шопския Михаил Денев. Кой сте вие? Детелин Петров. И танцор съм сирианския самбъл в град Плевен. Ръководител на ансамбъл Фаворит, ръководител на ансамбъл Мизия, град Плевен. Добре, отговорно звучи всичко това. Имате ли подкрепата на институциите в Угърчин? Как работите там? Голяма подкрепа имате от община Угърчин. Каквото съм поискал, всичко се осигурява. И читалището, абсолютно като общината, каквото се иска от нас, те ни го дават и така. Вие също се представяте достойно и това смятам е достатъчно за тези, които ви подкрепят. Прославяте името на Угърчин. Успех! Един от съставите с участие на Великотърновска сцена, представителен танцов състав Хемус към община Враца, беше отличен с две номинации от представенето си в българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и от изявата си в Световната купа по фолклор Велико Търново. Добра среща отново във Велико Търново. Поздравявам ви тази година за това, което показахте, за заслужени награди. Как го правите? Ами с много труд и с постоянство, но преди това трябваше да кажа благодаря отново за поканата, за това, че сме тук и сме част от тези прекрасни събития. Изключително сме щастливи, обяснимо е и благодарим за оценката на журито и на публиката за тези прекрасни награди. За тези два дни вие сте единствения състав, който взима две номинации и от националния шампионат, и от Световната купа по фолклор. Така че наистина се радвайте и празнувайте тази вечер. Ще го направим задължително. Обещавам. Нека да разкажете сега за Хемус. Танцов състав Хемус при община Враца е създаден през 1967 година и за годините на своето съществуване е носител на много награди. Дълъг е списъка, но като най-така ярки в момента, които ми се открояват, гран-при от Международен фолклорен фестивал в Владикавказ. Имаме първа награда и гран-при в Международен фестивал в Беларус 2011 година. Много награди от международни фолклорни фестивали, защото състава почти всяка година пътува зад граница. Тази година ни предстои участие в един много хубав фестивал в Полша. Отиваме за втори път по покана на държавния фолклорен ансамбъл Силезия.
техния най-добър и единствен държавен ансамбъл. Така че след кратка почивка, юли месец, ще започнем интензивна подготовка. Много са наградите, наистина няма как да ги изброя в този момент. Миналата година бяхме тук, отново печелихме много награди, вие самата го казахте. Върнахме се с едно особено чувство, приятно чувство. Благодарим за прекрасната организация, за посрещането на организаторите на фестивала. Чувстваме се прекрасно и тази вечер ще празнуваме! С какви танци се представихте този път? Миналата година представихме танци от Северняшка област, Мизийска суита и танца Копаница от Тракийска област. Тази година се представихме с шуменски танци на професорът, при който аз съм учила, професор Петър Ангелов, да е жив и здрав още дълги години, един прекрасен танц, шуменски танц, който е много интересен, много особен и не го танцуват много състави. Следващият танц, който всъщност завършихме, един от любимите ни танци, всъщност всички танци са ни любими, е танца Житница по музика на Георги Андреев и хореография на Ивайло Иванов. Това е танц от репертуара на държавния ансамбъл Филип Кутев. Може би тук е момента да им благодаря за гласуваното доверие. Няколко танца в репертуара си имаме от репертуара на държавния ансамбъл. Самото споменаване говори само по себе си, че тези сложни танци не може да ги изпълни всеки и не биха поверени на всеки. Може би да звучи малко самохвално, но всъщност е така, стараем се да държим нивото. А това става с много репетиции, много труд и постоянство, разбира се. Оспорвана беше надпреварата и в конкурсната програма на 8-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2023. Номинация за голямата награда заслужиха няколко български и чуждестранни състава. Ние живеем в Тракийски район, който е заселен компактно с бесарабски българи. И ние имаме голяма чест, че държавата ни представи възможност да учим българския език. Имат децата 4 часа седмично. Спазваме традициите и благодарение на подкрепата на България, подкрепата на Министерството на образованието на България, имаме възможност още на по-високо ниво да изпълняваме народния фолклор, благодарение на командированите преподаватели и сега искам да кажа за Тихомир Борисов, който вече е втория мандат при нас, вече 7-ма година. Той вече стана като част от нашето голямо общо семейство. Искам да честите днес и на Тихомир за високите постижения и на тези прекрасни деца. Радваме се, гордеем се и сме щастливи. И да изразя също голяма благодарност и на организаторите на фестивала, защото всичко беше на едно много високо ниво, получихме голямо удоволствие и се надявам, че тази среща няма да е последна. Но тя е втора. За втори път участвате тук, нали така? Да, за втори път участваме тук. Миналия път мен ма нямаше, но също знам, че бяха много впечатлени децата. Ние се стараем много години да участваме в различни фестивали. Бяхме и в Турция, в Мармарец, в Черна гора.
Самата бесарабска българка ли? Да, съм бесарабска българка и съм преподавател по български език и литература. Откъде са бесарабските българи при вас в Тараклия? От кои райони на България? Основно Сливенска област към 1829 година. Тогава имало масови преселвания и нашето село има вече повече от 200 години. Ние живеем там и аз се гордея с това, че ние запазихме езика, традициите. Репертуарът въобще на нашия хор е предимно български фолклор. Дали ще бъде двугласен, тригласен, четиригласен. Как се чувствате вие там? Аз се чувствам прекрасно в Молдова. Толкова много свикнах с децата, с обстановката, с училището. Благодарение и на госпожа Колчева, директора. Ние имаме подкрепа, една безкрайна подкрепа да творим и да правим това, което е необходимо. Да. Ето това се казва екипна работа и резултатите не закъсняват. Много ви благодаря, че и тази година уважихте нашите форуми с присъствието си. Винаги, когато пожелаете, сте добре дошли при нас. Всичко беше толкова професионално и на ниво и организирано. Изключително сме доволни и още веднъж ви благодарим. Together we have brought six category of performances and this six category of performances участвахме с 6 изпълнения. Имахме няколко изпълнения с наши местни инструменти на живо, имахме дует, имахме автентично изпълнение, също и модерна хореография. Събрахме всичко това в различни групи и представихме 6 изпълнения. Може да видите цветовете на Малайзия. Може да видите и елементи от Индия, елементи от Западна Малайзия и от Източна Малайзия, елементи от миналото до съвремието. Всичко това представихме за всички вас тук. For this competition, actually, in Ministry of Education, when this offer every year is being offered to all the states. Министерството на образованието всяка година предлага и изпраща групи от всички щати на Малайзия по света. И от Селангор всяка година има групи, пътуващи по тази програма. В частност, от Селангор ние посещаваме по 3-4 държави всяка година. Днес има група, която пътува за Римини, Италия. Ние сме тук. Миналия месец те бяха в Виена. Може би около 5-6 държави се посещават всяка година. Само през последните 3 години не сме ходили никъде заради COVID. Но преди това, ако ме питате конкретно мен, бил съм в 7 или 8 държави. Включително и в България, в София през 2019 година. In the group, we have been to Taiwan, Rimini, Italy. А с групата сме били в Тайланд, Римини, Италия, Париж, Франция, Полша, Прага, Чехия, Виена, Австрия, Македония. Не са малко. Какви са впечатленията ви от участието тук в този фестивал и как приемате тези награди? Yeah, we are very happy. We are from far. Ние сме много щастливи. Идваме отдалеч с различна култура и с различен бекграунд.
Успяхме да се състезаваме в конкурса и сме номинирани за Гран При и спечелихме второ място. Ние сме много щастливи. Благодарни сме на организаторите, които ни посрещнаха тук и направиха тази мечта реалност за нас. Благодаря ви много, много сме щастливи за това. И ще сме много радостни да съобщим този резултат на нашето министерство и на нашето правителство. Благодаря ви много, благодаря на България. Благодаря от името на всички тях, приятели, учители. Как звучи довиждане на малайзийски? Добра среща във Велико Търново. Радвам се отново да ви видя и то в такава отлична форма. Честити награди! Благодаря ви! Здравейте! Ние се радваме много да ви видим. За поредна година участваме в този фестивал. Много добра организация. Да се надяваме да дойдем и другата година. На колко години стана Средногорски полъх? Средногорски полъх вече на 10 години. На 10 юни ще отбележим нашата годишнина с грандиозен концерт-спектакъл. Заповядайте! За тези 10 години, колко от тях участвахте на сцените на ЯВ? Много пъти. Ние сме носители на много награди. Още от самото начало. Започнахме с сребърни медали, бронзови и ето ни сега с по-голями и по-голями награди. За първи път ли получавате Световна купа по фолклор? Да, за първи път. Благодаря. Нека да я посветим на този юбилей, който предстои за вас. Благодаря ви. Нека да кажете на зрителите какво изпълнихте тук. Изпълнихме шопски картини, хореография Десислава Иванова. Малките ни деца, средната група се представиха с шопски танц. Следва шопска сюита, хореография Маргарита Дикова, фрагмент. И кода също изпълнихме. В общи линии само шопско. Много силна програма, наистина. Да. Благодаря ви за това интервю и за участието тук. Пожелавам ви успех и за напред. И до нови срещи. Чувствайте се поканени на фестивалите от музикални празници Еврофолк. Когато имате възможност, заповядайте. Благодаря ви. Довиждане, деца! Довиждане! Решението на журиращата комисия относно крайното класиране на участниците, номинирани от представенето си в българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2023, беше обявено в рамките на официалната церемония за закриване на форумите. Награждаването на номинираните състави започна с обявяването на специалната награда на община Велико Търново с кмет инженер Даниел Панов. Наградата беше определена за танцов състав Средногорски полъх от град Ихтиман с ръководител Десислава Иванова. Скъпи гости, всяко хубаво нещо има начало, има и край. Така и този 26-ти Балкан фолк е към своя край. Но ние си мислим, че това е края, не. Утре започва подготовката на 27-то издание, защото тези хубави 3 дни празнични в нашия град са плод на дълъг труд на екипа на господин Николов, за да може през тези 3 дни всички вие да се чувствате комфортно, да има добра организация, съответно сега всички да получат своите награди. Затова моля
За аплодисменти за екипа, които организираха този хубав празник. Подкрепата на община Велико Търново е винаги за такива хубави събития като това и може винаги в наше лице да разчитате на подкрепа от нас. Наслука на 27-то издание. Четирите специални награди на арбитражната комисия, грамоти за съхраняване и поддържане на фолклорните традиции, издадени от Института по етнология и фолклористика с етнографски музей към Българската академия на науките, получиха детско-юношески танцов състав «Българче» към Център за подкрепа за личностно развитие ОДК град Велико Търново с ръководител Петър Петров. Група за автентичен фолклор към Народно читалище Пробуда 1910, село Странско, община Димитровград, с художествен ръководител Славка Генова. Фолклорен ансамбъл «Горнополска песен» към Народно читалище Пробуда 1923, село Овчарци, община Сапарева баня, с художествен ръководител Виолета Кацарева и фолклорна група «Рубчос» към Народно читалище Никола Йонков Въпцаров 1936, село Хвойна, община Чепеларе, с ръководител Димитър Сиваков. Връчването на отличията на победителите от крайното класиране на 13-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк започна с обявяването на третото място. Бронзовият медал на шампионата и бронзовия Орфей спечелиха децата от фолклорна танцова школа Мирела, село Герман, област София, с ръководители Мирела Димитрова и Атанас Терзиев. Второто място зае група за автентичен фолклор към Народно читалище Пробуда 1910, село Странско, община Димитровград, с художествен ръководител Славка Колева Генова. Съставът получи сребърният медал на шампионата, сребърния Орфей и титлата Абсолютен вице-шампион за 2023 година. Първото място на 13-ият български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2023 година печели танцов ансамбъл Фаворит към Народно читалище Вълчо Русковски, град Угърчин, с ръководител Детелин Петров. Съставът получава златният медал на шампионата и титлата Абсолютен национален шампион за 2023 година. Господин Николо връчва и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Преди да бъдат съобщени големите победители от присъствения формат на Световната купа по фолклор Велико Търново, България, церемонията продължи с обявяване на резултатите от онлайн версията на конкурса. От виртуалната надпревара на фолклорни състави и индивидуални изпълнители от България, Русия, Литва, Унгария, Малайзия, Тайланд и Монголия, първо място беше определено за фолклорна група Токтокхон Соджерел от Улан-Батор, Монголия, за изпълнението си на музикално-танцовата композиция «Земята вътре в душата». Акцент в изпълнението е музиката на цитра, много рядък и ценен музикален инструмент от провинция Хофт. Фолклорна група Токтокхон Соджерел беше удостоена с златен медал, диплом и парична премия от 500 евро в вид на ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. След обявяването на резултатите от онлайн формата на 8-та световна купа по фолклор Велико Търново, бяха съобщени и имената на съставите, заели първите три места след представянето си на живо на сцената на конкурса. Трето място в присъствения формат на международната фолклорна надпревара зае хор Родолюбец към теоретичен лицей Христо Ботев, село Валя Пержей, Тараклийски район, Република Молдова,
с ръководител Тихомир Борисов. Съставът получи бронзов медал, купа, диплом и парична премия от 200 евро в вид на ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Второто място в крайното класиране беше отсъдено за културна група Гомбак към отдел образование на щата Селангор, Шах Алам, Западна Малайзия, с ръководител господин Махиндрак Раягопал. Съставът стана носител на сребърен медал, купа, диплом и парична премия от 300 евро в вид на ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Носител на Гран-при Световна купа по фолклор Велико Търново за 2023 година стана представителен танцов състав Хемус към община Враца. Победителят получи голямата купа на форума, диплом, удостоверяващ първото място и ваучер на стойност 500 евро, осигурени от ЕАФ за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk. Скъпи приятели, след церемонията по награждаване, музикалните форуми ще закрие господин Калоян Николов. Благодаря на всички участници. Благодаря на община Велико Търново, че ни подкрепя. Подкрепяйки нас, община Велико Търново подкрепя и всички участници, разбира се. Благодаря и на комисията от Българска академия на науките. Мисля, че съвместната работа между научната общност и носителите на културното наследство е важен елемент в запазването на нашето наследство. Искам да поздравя, разбира се, всички победители, но аз мисля, че победител тук е самия фолклор. Победители са всички тези, които обичат фолклора и го пазят в сърцето си. Благодаря и искам да ви пожелая на всички, разбира се, на първо място здраве. И така дойде момента официално да закрием тези три издания, но аз се надявам следващата година отново да ви посрещнем тук с нови сили и с ново вдъхновение. И така, официално закривам 26-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 13-то издание на Националния шампионат по фолклор и 8-та световна купа по фолклор Велико Търново 2023. Да са ви честити и очакваме ви до година. Живи и здрави!